Следващ за записване е господин Костадинов. За изказване. Послушайте, на групата. Макар че може би не е тук момента да се правят някакви исторически аналогии, аз искам само да припомня накратко, че дори по време на Втората световна война България не изпраща абсолютно никакъв боеприпас, дори един патрон не е изпратен за немската армия, която воюва на Източния фронт. Въпреки че тогава нашия съюзник, нашия тогавашен евроатлантически партньор и нашия тогавашен геополитически избор иска много настойчиво от нас. Не просто боеприпаси, иска армии. България отказва, въпреки че тогава е управлявана от династия, която е германска по происход. Отказва и това до някаква степен също спасява държавата ни после от геополитическия погром, който се случва на други държави в Източна Европа. И благодарение на което всъщност България е единствената държава съюзничка на Хитлер, която излиза от Втората световна война с увеличена територия. Сега в момента България още се управлява от българи, а ние говорим за предоставяне на малкото ни останало въоръжение и буквално вкарването на България във войната. Защото някакво да се лъжим, това ще е следващата крачка. И нека да го кажем ясно от тази трибуна, тъй като преди 8 месеца тук никой не говореше за даване на оръжие. Напротив, обясняваше се как това няма да стане. И бяха цитирани вече някои видни политически личности, аз няма да ги преповтарям. Само нека да се представим какво би могло да случи след още няколко седмици, месеци, в зависимост от изострена обстановката. Дали няма да четем пак тук публични декларации, колко трябва да бъдем верни на нашите евроатлантически партньори и да покажем как трябва да спасим Украйна. Нищо, че не ни е партньор и нищо, че не е в НАТО. Така че трябва да си правим много внимателно сметката, защото не за първи път в тази зала са се случвали и ще се случи национално предателство. Това е, за съжаление, нормално за нашата история. Но също така е нормално и след това да има и възмездие. Последният път се е случило след като 1941 година тук в тази зала се гласува с овации, ставане на ръка и вдигане на дясна ръка напред и спружена да не правя знак аз, защото не е правилно и няма да се прави. Тези хора, които са го направили тогава и са възхвалявали тогавашния геополитически избор на България, след 3 години са съдени от Народен съд. И не само те, техни колеги в цяла Европа тогава. Това най-вероятно пак ще се повтори. Просто да кажа.